Слава на Бога, брати и сестри! Днес искам да си помоля за всеки един, който гледа това видео, в името на нашия Господ Исус Христос от Назарет. Господи, аз те моля в името на Исус за всеки един, татко, който гледа това видео. Тате, моля те да се докоснеш до него и неговия живот. Тате, умолявам те в името на Исус Христос да се докоснеш до неговия живот. Татко, и всяко едно желание на сърцето им, Господи, те моля да направиш, Господи, реалност. Тате, умолявам те в името на Исус. Ако някой е болен, моля те, Господи, в името на Исус да го изцелиш съвършено. От всяка болест, всяка немощ. В мощното име на Исус Христос се моля. Тате, моля се в името на Исус Христос сега за аутизъм. Аутизъма заповядвам в мощното име на Христос да се тръгне от този човек в името на Исус. Всяка една връзка, с която го вързва, стана да бъде разрушена в името на Исус Христос в неговия живот, във всяка област. В мощното име на Исус. Аз заповядвам на всяка една тъмна сила, всяко нещо, което притеснява, което смущава, което отдалечава, в името на Исус Христос да падне и да се разбие точно сега. Точно сега, в името на Исус Христос. Аз се моля за съвършено изцеление, за болните, Господи. Татко, моля те в името на Исус на легло, които са, Татко, да бъдат изцелени сега. Тате, моля те в името на Исус Христос. Боже, благодаря ти. Благодаря ти, Татко, предварително за това, което вършиш и ще извършиш, Господи, за моите брати и сестри. Господи, благослови ги, докосни ги, помажи ги. В името на Исус смех да моля и прося всичко. Амин.